позадържа с топката в левия фланг на атаката. Сътрия в наказателно поле, претенции за игра с ръка и решението на главния съдия е просто мигновено. Това е дуспа за Балкан за игра с ръка на Струм и се състезател с 6 номер Костадин Велков. Бе този, в чиято ръка се удари топката, имайки предвид, че бе гардиран от футболиста на Беласица, едва ли имаше много къде да помеси ръката си, но ако тя се намирала в неестествено положение, което да увеличава обема на тялото му, правилника е ясен, че това трябва да бъде наказателен удар. Важен момент за сезона в Югозападната трета лига. Дуспа за Беласица на терена на Балкан Ботевград. Симеон Бояджиев срещу Костадин Котев. Засилва се Бояджиев удар и резултатът е изравнен 1-1 след точно изпълнената дуспа на капитанът на Беласица Симеон Бояджиев. Е интригата в матч отново се завършва с пълна сила тук на стадион Христо Ботев, Ботевград. Разбира се, домакините са изключително разочаровани от решението изобщо този наказателен удар да бъде отсъден, но това вече остава... Това вече остава в историята, защото резултатът е 1-1 след